Режими на лечение на гонореята В исторически аспект, от началото на антибиотичната ера до днес се оформят два основни режима на антибиотично лечение фракциониран и едномоментен. Фракционираният е удължен режим на лечение, при който антибиотикът се прилага неколкократно за няколко дни. При едномоментният режим на лечение има еднократно приложение. На антибиотика едномоментният режим е по-слабо ефективен при хронични случаи, наличие на резистентни щамове и случаи на смесени инфекции. Един от основните критерии дали един антибиотик ще се включи в схемите на световната здравна организация е да бъде ефективен в повече от 95% от случаите. Разпространено е мнението, че при гонококовата инфекция е валидно унифицирано лечение. Такъв подход е погрешен, защото се подценяват редица фактори, свързани с причинитела и епидемиологията на заболяването. Един от най-разпространените групи препарати за лечение са цефалоспорините от трето поколение. За съжаление, през последните години зачестиха случаите с изявена резистентност и към тях. Именно за това се налага и търсене на резервни антибиотични средства. Непълноценното лечение, само лечението и шаблонното прилагане на някои терапевтични схеми без съответната прецизна диагностика води до хронифициране на инфекцията и неуспехи в лечението на заболяването.